Ето и. Ето. Поредният хубав костур на Black Nino единичка. Отначало малко с греблата. Ето го, ето го. Ето го, много риба отново. Приятели, такова нещо, изваждам костура, фиша го няма. Здравейте, приятели, намирам се на Челопеченската балъстриера, където се опитвам да ловя костур с новия ми каяк Agent Orange. Ето сами кълве. Да видим дали ще хвана. Явно са много мънички. Това е втория ми лов с този каяк. Извадиха на фиша куката градините, явно са малки. Ако за първи път попадате в канала, аз съм Ванко и мисията ми тук е както да споделям риболовни изнати емоции, така и да показвам всякакви полезни и интересни неща, свързани с риболова. Ако сте фенове на това страхотно хоби, ви съветвам да се абонирате за канала от бутона subscribe или абониране долу в дясно и от камбанката до него, да изберете да получавате всички известия, за да е сигурно, че видеята достигат винаги до вас. Е сега, както говоря, и се опитам да се извада джига и се набождам яко на тройките и въобще става оле-ле. Стискайте палци да не завали дъжд и да не излезе буря, защото небето е черно и направо ми е доста спечено. Балъстриерата край Челопечене държи доволно костур. Размерът, разбира се, средния размер не е много приличен, дребен е, но има и много хубави екземпляри. На тази балъстриера през годините съм хващал трофейни костури по 40-45 см. Последните години такива риби са рядкост, но все пак ги има. Масовия костур, както казах, е древен, но пък е достатъчно гъст, за да се забавлява човек съвсем доволно. При това в близо до София. Риболов става и от брега. Имам няколко видеа, в които лова на тази балъстриера от брега. Ще сложа линковете на тях долу в описанието. Все още нямам котвена система на каяка, а духа доста неприятен вятър и е много трудно да се позиционирам. Сега пуснах котва и тук защипах въжето за греблото, но ме държи странично и не ми е никак удобно. А излизат доста силни пориви и не мога да се позиционирам само с педалите. Но каквото такова, това са първите излети с каяка. Не го на резултата към риболов, по-скоро искам да посвикна и да науча разни фини зиети. Едно костурче, дребничко е. Но все пак, ало не е никак древно, не е никак древно, даже си много хубав, страхотен костур на джига. Страхотен костур, трапезен, аз просто с малко по-груба въдица и ми се стори малък. Но ето много хубав костур на джига Урфанс, тиебан джиг, тиебан и джига. Ето го, много хубав костур. Хайде да го освобождаваме. От тези балъстриери риби за яден аз не взимам, само от големите езовири. Качих няколко клипа с кетчен кук на костур по врага на езовирите. Може би някои от вас остават впечатление, че пържа всичко, което хвана, далеч не е така. Това нещо си го позволявам не повече от 4-5 пъти в годината и то в малки количества на големите езовири. Като батак, искър, доспад. Такъмът, с който лова днес, отново е бейткастингов, по-удобно ми от каяка, заради горното положение на макарата и по-голямата лекота при водене. Замятането тук като дистанция изобщо не е проблем, не ми е нужна дистанция. Това е единствения косур на бейткаста, дистанцията. Та пръчката е handmade отново с Blanco Suzuki Vlax, но този път е 7,6 фута, до 11 грама мисля, че се водеше. И мултипликатор Shimano Calcutta Conquest BFS, може би един от най-хубавите мултипликатори BFS. И конецът ми е малко по-дебел, 0.8. Лов, как се предаши под лодката. Ще ми бъде интересно също да напишете долу в коментарите какви гледни точки са добре според вас за този риболов. За сега се спирам на една гледна точка, там е една от гърдите или от главата, не знам коя е по-добре. Може да напишете и вие отдолу. В миналото видео от 5 могили, което качих в Fishing Zone канала, GoPro-то ми беше на главата, това GoPro, а сега ми е на гърдите. Напишете според вас коя гледна точка е по-добре. Днес съм си сложил GoPro-то на гърдите, основното GoPro, не на главата,
И така мисля, че ще хваща малко по-малко отстраничните гледни точки, но пък няма да ви се завия свят като гледате, да си върта главата постоянно. И отново хубав костур, този път на Black Minnow, единичка. Вижте какви са бледи, това е понеже водата е замътена. Айде да го освобождаваме и да пробваме пак в тази посока. Малко да се премества, да видим по-натам. Смених малко мястото. Кофтия без сонар, не виждам дълбочините. Поредният хубавичък костур, много хубав дори. Много хубав. Айде да го пускаме. Много хубави риби, като за, тук като за челопечене. Това са риби по над една педя. Страхотни риби. Пак ми чукна. Оп, ето пак. А, че е малък. Това път е по-малък. Но не е малък, да е, просто е малко по-малък от миналия. Пак си е не лош костур. Ето го. На Black Minnow-чето. Като за Софийска Боастриера, идеални. Айде, бей. Доста по-добри от тея на петте могили, които лових. Които ловихме Съдрени и Драго. Много хубав среден размер. Той не е за цялата Боастрия, разбира се. Тук просто явно около острова са завъртяли. И сега, приятели, току-що успях да си спикая при наличие на вятър без котва, което значи, че каяка е супер стабилен. През цялото време краката ми бяха под напрежение. Трудно е така, но се справих. Оп, ето пак. Тук има риби, значи. Има риби тук. Оп, ето, ето, ето. Много хубав, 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 хубав. Хубав. Това е по-хубите. Ето го. Страхотни риби. Много добри риби. На бара ги има и тук. Няма да стана втора кука, че има много дървета и клони тук. Black Minnow единичка за този калибър риби е перфектна. Много избягах обаче, да не ги изплаша. Ето пак веднага. Са до дървото явно. Хо-хо-хо, много хуй риби, хуй удари, правят много хуй удари. Black Minnow. Хайде бе. Хайде бе. Ето, ето го, много хубави риби, страхотни риби, голям кеф. Страхотни риби, ще трябва да се закотва тук обаче, че... Много ето веднага, веднага. Ето, ето го, ето го, много хубави риби отново. Отново много хубав. Отново хубав. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо, вижте какви хубави костури, приятели. По никое време, ето го. Малко по-малък е, ама става. Ето, ето го, ето го, ето го, ето го, хубави костурчета, хубави костурчета, това си е хубав good size трапезен, ето го, айде, теги там, как да изгледа пъти, бе. Оп, ето ги, ето ги, почват. Ооо, какъв хубав удар направи. Ох, какъв хубав удар направи. И е много хубав костур. Само good size тук. Е, откачи се. Е, това беше най-голям от всичките до сега. Само good size тук. Оп, ето ги, ето ги. Ето ги. Ето ги, тук са. Ох, какви удари правят, майко, майко, какви удари правят. Охо-хо-хо-хо, ето ето поредния, хубав, хубав бавачко блед. Иска да ви събера в кефа да не подгонят пасажа, но сега в крайна сметка най-натълно на пасажа. Ето пак, ето ги, ето ги. Оооо, ето още по-хубав. Охо-хо-хо-хо, страхотни са, страхотни бавачковци. Още по-хубав. Охо-хо-хо-хо, това си направо. Охо-хо-хо-хо. Оп! Малко странично закачен, изял фиша. Вижте какво извадих. И случвало ли ви се, приятели, такова нещо, изваждам костура, фиша го няма. Ето го. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Оп!
пади при педалите, само не при педалите, само не при педалите. Така беги навън към право. Беги навън към бе. Ай, къде ще падне при педалите, като връзко. Ето го хубав костур, малко по-малък. О, къде дойдох, тук е. Ето и, ето го. Батьо. Батьо е не много голям, но пак бива. Прилични са. Прилични са. Ето го на фиша. Взе, сега ще пробвам някаква друга приемалка. Че много го разбиват фиша направо. Като се пусне пасажа и за много време пастет. Не, връщам си фиша, най-добре работи определено. Не се получи на други прималки, има калване на партер и на воблер, не се закачат рибите. Нещо не е както трябва. Докато блек минова си го лапкат много добре и се хващат. Лошото е, че ми ги изпоизялох. Но кеф цена няма. Ето, веднага на блек минало, веднага с мятането. Просто в тази посока мятах всякакви други примамки. Нямах риба, сложих блек минало и веднага фанах. Не лошо костурче. Просто рибите са капризни в момента, не са много, не взимат на всичко. И днес един от тези риболови, които не ми случва за пръв път, при които Fish Black Minnow определено е най-резултатната примамка. И лошото е, че къса страшно много. Ударите не са хубави на ел, лапът, блъскате странично. Слагам джик, слагам желязо, слагам Power Tail и всякакви други неща и не иска, не е същото. Просто си искат Black Minnow днеска. Много хубаво на кастинговия такъв е, че макар и по-бавно може да се върти с една ръка. И с другата ръка си управлявам каяк. Много хубави костури, като за Софийска българска, много съм доволен. Средният размер е по-хубав от те, които лових на искра последния път. Иначе страхотна българска, всичките софийски българска са страхотни, имат потенциал за много риби, за трофейни риби и действително има такива риби, но са сведени до минимум от браконьерство и от месарщина. Хубаво, батю, на 4,5 грама главичка. Изядоха му опашката, но въпреки това след това се хванах. Охо, е там как подгони. Ето го, отново не е лошо. Отново не е лошо. Просто тук си набарах хубави риби, казах в началото на видеото, че масовия размер по софийската въстрелия е малък и те взеха, че ме опровергах тук. Не, с 6 грама глава определено е по-добре. Връщам си 6 грама глава. Лошото е, че вече почти нямам здрави силикони с 6 грама глава. Ето ще го правя. 6 грама глава, при това без опашка, защото изяжат веднага. Ето къв е вече на смука, направо го разказах на играта. Но това е един от тези моменти, в които фиша лови повече от всичко. И в същото време го изяжат. Иначе винаги предпочитам, когато е възможно да лова на желязо, за да не изяжат силикона. Но желязото не работи толкова в момента. Отделно има страшно много закачки. Поредния батко. Много хубав. Ох, боже, ох, бабайчо. Много хубав. Ето го. И отново на фиш. Просто днеска фиш е при малката. Много хубав. Супер. И рибите управлено съдат долу до растите.
близо и гледам да мятам на границата. Ето почват, ето. Оп, е. Ето пак. Ето, е. Просто водорасата, това е. Лошото е, че много не го налапват хубаво, го блъскат отстрани направо, му разказват играта. На хубавите удари са в началото, по-хубавите риби са във водорасите, след това са по-малките. Няма, просто няма ли удар първите 2-3 метра след водорасите, няма смисъл да се продължава проводката. Как го хапе то отзад? Е, бати! Вада един и другия го хапа отзад. Нещо издръбняха тук на това място. Мен ще трябва да го смена. Пак са доста по-добри от тези на петте могили, там по-големите бяха като най-малките тук. С изключение на един хубав литофанък. Айде! Его, по-хубав. Батьо! Хубаво костурче, не са, те са от малко по-малките, но пак са над 20 см. 20 см. Тук около брега дръбошляци. Не да видим дали пък няма някакъв много по-хубав да. Но ето, ето ги и хубави до брега имало. Съвсем си хубави до брега. Някакъв хубав сайз. Къв хубав сайз до брега. Получи се добър риболов, доволен съм много, като за Софийска баластрена. Много хубав размер рибки хванах. Не беше някаква сеч, но не бяха и редки. Точно трудни риби, които обаче се хващаха, не бяха невъзможни. Оп, ето, ето сега едно по-малко. Малко-малко, пак приличен костурок, откачи се до каяка. Пак доста по-приличен от тези, които се ловят най-малките. Такъв риболов като цяло е най-интересен, при който се хващат риби, не е сеч, но се хващат консистентно през цялото време, по време на целия риболов. Още след откакто влязах след обяда до сега не съм скучал, имах си калванета. Сега от известно време лова буквално до брега, като мятам в брега, така че рибите са достъпни на много места от брега, просто трябва да се обикаля и също може да стане риболов. На тази баластрена съм правил много излети от брега, голяма част от тях са успешни и съм качвал няколко вида, ще сложа линкове за тях долу в описанието. Оп, ето кълве, кълве. Оп, ето го. Ето виждате, това е съвсем до брега и пак не са чак толкова лоши рибите. Дали, малко по-малки са, но аз сега ви пожелавам много емоции до края на лятото и началото на есента. Това са най-които сезони за спиннинг риболова. Бъдете здрави и до скоро!